Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Назико Пипи, нов ник отново, за кой път. И днес ще снимаме ревю на София Крафт. Не знам кой е World вече. И тук Това е пети World. Добре дошъл, Назико Пипи. Станете, за да станете безплатен ранг, лаг фрей ранг, за да закупите ранг лаг PSMS, гласувайте. Казваш ли? За нас всеки ден води скайп на ОНР София Кръв ще бъде и в описанието. Дайте да почваме. Ако искаш. Unviews, дете на спална. Май без на спална, не знам. Добре, да, на спална е. Те махнали са в шая на спална. Да, бе, знам. Да. Даже тук може да си го видите енчанти. Ама аз имам команда. Тук има F1. енчантинг. Секунда, да сложим армора. Хубави армор. Да преминаваме към другия лаг. Знаеш каква просто си направих току-що? Каква? Без да исках, бъфнах един пулгин. Че да си купите кола чрез SMS 480, може да си Не е нужно да спиш на София Крав скайпа, може и не е този скайп, сега ще го напиша. На мой са го написи хората да видят. Опа. И на и този скайп може. И на този също. Той не може да го учи. Но е тия. Виж го той как си флайва по един ниво. И даг драга не цак Хелпър, аз забравя да го спомня. Ама мога да банваме. Да. Чакай. Защото какво беше бърнато с Хелпъра? Това е лак крей. На лак крейца може да отвеят Ето скил. префикса на Хелпър, но е бъгнат. Защото имам кит Хелпър и правата на Хелпър. Да. Тук Покажи наградата на Джумп. Не знак ли искаш ли да ти дам после 30 крейта да направиш едно видео за крейта? аз имам си се. Аз имам 300 казвам. Добре. Лак, пенцант. Не е нужно да го показваме на какаме, да. На Не кой бе, покажи крейт, там има награди. Показах крейта. Това е лак 5, тук съм правил доста килове. Той винаги скача с Алекс Вен, как Тук беше? тук съм учил на четиринта да убиваме Алекс 2. Значи, той тук седи по 5 часа да наноси. И Маргото. Маргото аз си го убия доста лесно. Аз му правя комбото, Алекс 2, ако не беше дошъл, да съм го избил 5 пътя, бе. Ако искате да видите скайпа, наклон на скайп. Това е тима, това е Това тима. е евента. Нашия тим. Ако искате да сте в Напиши наклон на парти и кажи кой е оунера на тима и вчера кой би на PvP евента. Ние бихме на PvP евента. Доста Партито, аз го създадох това парти, инвайтнах най-силните в сървъра и бихме на PvP евента вчера. И след малко, браче, може да покажеш и от PvP-то, защото след малко ще го пусна. Добре. Това е лак евент. Тук чествате за евента. Има още нещо на евента, ела ти покажа. Ще те портна, защото ти нямаш флай. Тъпа хери сте, бе. Тук се качи и можеш да го видиш по-добре. Напукни се. Какво гръмна крипъра? Какво? Нега хубаво ще го види. Ко стана? Гръмна крипър до тебе, бо. И ти. Какво стана? Чакайте. От какво тук ми ги няма айтемите? Той лак е върнат. Тук гърмят крипъри, брат. На кой лак гърмят крипъри? На лак гърмят крипъри, написал. Дори да преминаваме към следващия. Аз се чудя дали да падна. ФПС. Тук май бърнат. Не, на ларп, тук се бъде. И там ги къса. Тук вече ми ги има айтемите. Тук без PvP евента бихме и всичките. И май един път някой се върна с... на Warp FPS, тук почнатите ви ги дава по 2 и тук има дебъвки. Скочи на Warp FPS. То после ако някой ми скочи.
Аз съм с мод в Леле Бимод, може да има друг клип, където да показва как се стеглят. И даже ако искаш за края на клипа, ако има хора, може да поскачаме на Ние PvP. ще отидем на PvP-това. А, да, може да поскачаме малко, да. Това е. Тук И има тук да- седяхме, после се разделихме на две, там аз бях, после дойдох тук, на тази част. В средата няма си битки, ама хич. Я напиши да кажат хай на YouTube, бе. Лак фреганг, да ви Напиши покажа. да кажат хай на YouTube. То спам, What? Как? Тук при мен е ендърчеста и не видим. Лак Legend, Rank Legend е фреганка. Че да станете в Rank Legend, трябва да воднете за този. И ви дава Legend Key. И ви, да. Да. Значи сега ще напишеш мен. Лак PvP дупка. Омага дупка. Дупе. Написах да кажат хай на YouTube, ма кой ще каже? Скачайте и заповядайте битка. Каза ли бе, TrollSpeaks каза. Ето, На мозъка ми каза. Май. Чело. И да, тук е открито дупката. Да, и Криста. Май няма никой. Опа. Значи се може да я покажем отвътре. Все Warp Res Info не е нужно, Warp Server Info. За ресовете всеки ще си вижда. Всеки знае Res Select, Res, да. Warp Server Info е лад. Секунда. И тук пак взимате. Я И тук тук пак пише. ви ги няма. Server Info, Вие Аз тук ще сте... чета по-добре. Сервер разполага с Residence of EOP Action and more. Ако имате проблеми, пишете на Skype sofiacraft.net, евенти всеки ден от 8 часа. Сайт много скоро, моля да прочете правилата на сервера Rules. Може да гласуваш за сервера, страхотни награди на кой на бот. Напиши на кой на Rules. Само един сайт за гласуване. Ама той има още на Warp Rules 2, аз ще чета тук на Warp сервер. Тук е Res Help. Не ни дей. А Staff Rules. Ела да те портна за Staff, май тук ме има и мен. Мен бъзикам се нямам. Това е сопал. И тук 5 часа търси обсидиана. С Dark иска си, не знам за какво. И все още. Warp SMS. Между другото SMS админа не е сега намаление от 12 лева на 6 лева. SMS админа има команди. Има хубави команди, аките SMS админа много мощен. Може ли да банва? Не. Първия ранг е София плюс 1.20 Нирхат топ плюс командите на Legend 20 Има Legend, София плюс, там китове. Дайте ти си хората си и си го прочитат. Перо 4 лева, Pink Clear, тъпа хере. Командите на да. И тук легендарито. Той миналия World легендарито беше 12 лева. Тъпа Тоглия, World Near Fly, Лоба Fixal. Лупа, какво значи тъпа тогла? 6 лева, Back, Fizz, FC, Fly, Hat, Near Top. 5 сет хома, пиви едно киди. SMS. И бот атака в пак клипа. фуди бебата. Бот атака. SMS от клипа. И ама вижте сървъра има добър античит и добър антибот. Вижте какво вижте какво да вижте да Това. И къде стигнахме? Чакай малко, изчакай, че ще лагна сървъра, никой да не Спан, джампа и аз ходя на спана. И между другото, дека, после ще ни плътне двамата да видите какъв джумп направихме. Добре. Его спан, джампа аз. Къде да? Не, аз там си идея на хома. Ти нали имаш слайбово? Алумник. Аз идея на... ти имаш ли хом там? Не. Не. Браво. Аз ще имам само един сет хом, защото съм Legend. Уау. Супери. Аз на вчерашния спринт бях трети. Не работи малото окей. Лут, тук пак ми ги няма айтемите. Дори нещо се бъва с събва. Warp Sprint. Днеска на спринта бях първи.
Днеска обаче вчера беше 10-12. Не, вчера бех 6. Аз вчера бях 3. Не мога да те пусна да видиш. Хората по-добре да не го гледат, сами да си го разберат. Но не е в сервера. И да ви Не, покажа той какво- фуди. Ето го. Ето го, хомето, само че стои тук няколко хиляди глави. Я ще ме пръкнеш ли да увидя това? Значи, Той живее в друг хоме. Опа. къде отиде бе? На заека. В хомето. Добре. Хом. Как ти няма айтемите в хома? Има ги бе! Как ми стана 15 FPS? Да няма в църка. Поне може да съпортват. И защото траповете са позволени. И защо трябваше да го казвам. Това пак купиш Warwind. Лаго Енд. Българска. И това беше... Той ще Аре, И това беше и за клипа. Не бе, изчакай Нещо малко. е написал. Не бе, човек, изчакай, защото след малко. Ама... Няма ли да рескат сервера? Ти ще го ресна, ти ще направи пауза. Не обработвам още клипове. Добре. Добре, голям. На 23 съба. Това беше от мене до следващия клип в този съба. Бай.